Здравейте, аз съм водещия. Тук при мен в момента са 100 кила и Лора Караджова. Ние днес ще обсъждаме новата им песен цяла нощ. Сега. 100 кила, моля. Тази песен измислихме с Лора, докато си седяхме и така в студиото. И аз си казах на Лора, направи някаква нова песен, бе. И тя ми говори, добре. И аз казах, харе. Много трудно измислихме тази песен, но все пак успяхме. На мен тази песен много ми харесва, аз сега ще я пуснем за малко. Пускайте я, колеги. Добре, това беше всичко. Днес до нови срещи. Сега очаквайте времето. Ама няма да има време. Аз купих.